Балканките сами. Това не е индията. Ви сте видяте за рожден ден. Абе, що се лигаваш ти с на топ тия лек? И за мен е две мекици. Така, екстра, екстра. Ти е тежка зима. Не е валяло. Как валяш? Чек да се самоубия с воблера, врата. Не, откачи се. От ти удари? На едно от моите беличко. Първото пастърве на Nord Stream клатушката. Виждаш ли къде са? Виждам ги. Е, тука са хиляди. И върте лещите. Тяло и мане. Ай, брах всичко. Я се дръпни назад крачка две. Мисля, че не има повече. Не е една само. Да, ли са две. Бахто е голема, я пусни камера. Пуснал си? А? Пуснал съм я. Голема е тая голема. Ох, браво, браво. Браво. Американка. Браво, браво. Първата за деня. Ей, абе не е голямо, бе, ама е борбено. Първото американче за деня, хора. И, абе, какво става? Закачи се във водорастите, се заби. Викам, ей. Айде, да. Как е налапало камолата мъшкарче? Не, идеално. Перфектната рибка. Направо изчезна камолата. Направо, камолата я няма. Направо изчезна. Ай, така, два пъти ми се дигна, един път там. Първия път даже я засеках. Аз се чувах къде ми е червея, хора, тя направо си го беше повлекла. Малко, гледам се тука нещо по камерата, изключвам и викам, а къде ми е червея? И тръгвам, бат, и то хубава риба. Батко, това как го поти на това? Като предишната, ей, таква червена, врато. Много хубава. Същия плосковец. Гледай как се прави, направо изяде гимолът. Браво, Кире, браво е! Докато снимаме едната... Стигаме, не, от тук се гиалетовата. Откачи ли се? Ти си от... А? Да. Много красива риба, много красива. Ковна ли, бе? Ковна ще толкова. Браво, Кире! Кирето удари. О, същата, същата. Дубле, дубле. Дубле. Не съм от гелето да ми въртите. Давал, давал, давал. Ей, същия размер. Същия размер, същия мъжкар, човек. Браво. Ей, да се снива. Ей, това е по-голем. Айде, връщаме тия красавци обратно. Моята мая красавица, обаче това е твоя изрод. Ай. Давай, давай, давай да снимаме сте. Ама много бързо взеха всичките, видели, дам, джум. Ти не я ли виде, бе? Батко! Човек, тя ти взе, тръгна, поведе метър и половина и аз ти казах, взе ти, ти тогава за се... Да, да, да. Аз ти избих. Аз я видях, от моя ъгъл я видях как взе.
Ей. Човек, това аз само го видях ел тук. Само е тук, само я виждам. Вуп, взима ти камолата, задържа я в устата, човек. 5-10 секунди, трагна, и аз тогава ти казах. Тя си я зе, обаче не я пуска, сеш се. Държи си и си ходи с нея, батко. Не е да пипне и да се откаже, ми си я държи и си я влачи. Здравейте, твичери! Две нови неща, които трябва да знаете за канала. Ще има безплатен магазин за един ден. Правилата ще ги разберете малко по-натам или като дойдете. Ще се падне събота, долу ще напиша датата. Магазин в стария магазин, който в момента не се обитава, ще го направим безплатен. Колеги, които са ми давали такъми да ги давам на деца, както и мои такъми, които не използвам, ще ги разиграя на томбола. Ще участват само деца на 16 и под 16 години. Имаше гласуване и в YouTube, имаше и гласуване във Facebook. Може би 80-90% бяха за под 16 години, така че ще ви послушам вас и остава за по 16 години. Може да е пакет силикони, може да е въдица и макара. Не се знае. Къвто ви е късмета, такъв. Всеки има право на един артикул. Общо взето е това. А за тези, които не са от София, ще направят томбола. То второто, още по-важно нещо е, ще има нов канал Twitch Fishing Shop. Това е една идея от 8-9 години, която съм я осъществил във Facebook. Групата Fishing World Reviews. Сега ще го направим и в YouTube. Може да отидете на канала Twitch Fishing Shop и да се абонират. Но, ако се интересувате как се водят примамки, на каква дълбочина газят, кои са по-добрите примамки, обязателно отивайте там и се абонирайте още от сега. Аз ви обещавам, че ще качвам съдържание всяка седмица. Нов клип ще има и там. Предстоят още 2-3 още по-яки работи. Много интересни са. Неща съм ви подготвил, но за тях малко по-късно в някое друго видео ще ви обясня. Айде сега да отиваме да ловим, че издуха вятър. Сега ще почне да вали и ще се сгубня със времето. Се опитаме да хванеме по още някоя риба. Такова е времето, че в момента на огоста сме само аз и Кирето. След малко ще се видим на топло в кръчмата да похапнем нещо заедно с вас. Ай! Добре хапнахме, вече сме малко по-трудно подвижни след тия шкембета. Сега ще отидем да проверим надолу дали има риби. Вятъра е адски гаден, на реката продължава да няма никой, само ние сме. Фанах голяма риба, хора. Този път мисля, че е балканка. О, да. Туста балканка. Кире! Кепа, брат! Кепа, брат! Уха, тая е много хубава, хора. С първото мятане. Изпънат балканец. Хубава, тая е много хубава. Тая е тлъста. Тая е към 40 см. Първото мятане. Само ги видях как играят, пак са отгоре. Ей тук, леле. А това чак са ли полудева, бе? Аз чудък. Да, бе, ама не преди малко. Знаеш как хубаво си седеше кротка. Аз викам, бе, как излезна тази балканка без бой. В момента, в който я пипнах, батко и даде черта. А гледай, това е хубаво, те са излезнали в плечините ти изгоди. Давай, готова. Тенкио. Ева. Точно я видях как тръгна зад камолата при туича. Само я видях как тръгна зад при мамката и направил ми скри шапката. Много яко рибенце. Това нещо хубаво е. Или е закачка. Не, не е закачка, брат. Риба, и то е хубава риба, бе, брато. Виждаш ли я? Хубава ли е? Не е лоша никак. Да, защото пори яко от това, бе. Да, в плиткажа са всички големи риби. Не, просто е американка и е изрод, в това течение се бори яко. Да, не е голям. Просто ми се стори така. Към 40 см. Обаче много борбен. Как зе, братле? Не, ти ще ме взе.
Но ма тая с корема я засеко бе, чувак. Опа. Връщаме ипката. Оп. Изчала стрелите, бе. Ооо, яката бе, тле. Пак ли на дебелата Берта, бе? На дебелата Берта. Ооо, тая е хубава. Ии, браво. Браво, бе. Ооо, гъни, ма гъни направо. Ма не се дава лес. Не, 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 дърпа се. Това е геройски след този обяд да се сгърнеш. Тая е хубава, хора, от тук гледам, че се бунтува и то като голяма риба. Това провокатор, че прави як кеф. Ей, ей. Уха. Уха, мечка с тръвница днеска под 40. А не, балканка. Балканка, балканка. Балканка и то хубаво. Леле, излезна ли се на плитката? Ау, свиреп мъшкар. Свиреп мъшкар, хора, слезе долу да ви го покажа. Уха, това 45 сигурно. Се, ууу, красавец. Много, много красив. Ето така е най-добре да мерите рибите. Долу във водата, нали ще ви измръзнат малко пръстите, но поне ще може да измерите рибите. Близо 50 см е тази, 48-49 см. Много красива риба. Доставя ми голямо удоволствие. Хайде сега да я връщам. Искам да видите зъбите на това чудовище и как са и зъбите и на език. Това са рибите след размножителния период. Такива изродяват, имат зъби и по език. Сега ще я освободим. Ви се самичка. Самичка се освободи. Кит, кит, кит. Кит, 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 кит. Та, даже не я и разбрах кога удари. Много красив. Значи днеска ги сцепихме 40. 40 след 40 след 40. Тази е най-красивата до момента. Няма такъв цвят. Просто няма такъв цвят тази. Най-красивата риба до момента. Невероятни цветове. Вижте и тук оранжевкото отдолу под хрилото е тук. Това днеска направо ги разбихме с гагрицата. Бялата гагрица и ги разцепи. Значи фанали сме към 6-7 метра пастърви до момента. Нищо под 40. Абе, защо пръсти? Умря. Ето виждате какво става, като се заблеете и фанете още една риба, докато гледате умрялата риба. Ето за това трябва да си носите кеп. А не като Мишо. Това е мъшкарец. Това е хубав мъшкар, хора. Много красив мъшкар. Ето го. То е още, с още по-красиви цветове. Уникални цветове. Връщаме рибата, ако ще ги дигате за снимки, ги дигайте за една секунда, защото умират. Балканка, балканка. Не, американос. Американка червена. Тежка. Тежка е тая. Ох. Ти ли ме удари, бе? Не. Как ме издранча кучето. Обаче в студената вода нещо, балканките сами... Балканките сами... Това го имам и на камерата. Идвай, идвай, идвай. Гледай ги, бе, гледай ги, бе. Коя от коя по-красива, човек. Много са хуй. Мъшкарчета, обаче финни мъшкарчета. Спортни мъшкарчета. Спортни, спортни. Не са някакви туфлеци. Не са туфлеци, спортни, такива сплескани. Айде, тебе те пускам от другия край на реката, да не ми плашиш другите. Оп.
още една 40 хора. Направо им скъсахме шортите. Вижте, рибата още се почива. Ай, сега ще избега с 300. Приключи шоуто отгоре на повърхността. Сега трябва да отидем да потърсим някакъв друг вариант. Излезе адския студен вятър, надуха ни зверската. И сега ще продължим, обаче няма да се отказваме. Въпреки лошото време, въпреки че няма хора на реката, успяхме да направим мега риболов. Хванахме може би над 30-40-40. По едно време беше гол за гол. Няма такъв кеф, хора. Сега ще се опитаме да видим какво ще се случи малко по-нагоре. Така и не пуснаха водата да се пробваме за гигантските монстри. Колкото и да ни се искаше и да пращахме молитви за да се пусне водата на язовира. Като се пусне водата на язовира, тогава излизат и на воблери. Въпреки че и при ниската вода ги ловихме и на воблери, и на клатушки сутринта. След това обърнахме на силикони. Та е хубаво. Абе, днеска е деня на американците. Днеска е деня на американосите. Белата гагрица ги сцепи. Пак, пак 40. Пак 40 сам. Белата гагрица. Белата гагрица. Белата гагрица. Да. Много хубава рибка. Как я взела мъжката? Как ще трябва? Как се пише по дебелата книга? Да. Ригоси, пускай. Да сцепихме им трътките днес, връщих. Ексаска. Понамръзнахме се хубаво, сега сменяме спота да видим какво ще стане. В София вали сняг на парцали, тук все още грее слънце, но предполагам, че ще дойде и тук. Сега ще видим какво ще стане на връщане. Не забравяйте да се абонирате за новия канал. Тук долу Twitch Fishing Shop-а, там предстоят интересни неща. Както ви казах, ще има още нещо. Ще ви загадна в някой друг клип за какво става въпрос. И не забравяйте за безплатния магазин. Ще обявя датата, така че следете Facebook и YouTube. Стигнахме. Здрасти. Излезе ли нещо? Имаше нещо, да. Една балканка 52 см, една американка към 40 см. Да. Древосъци. Тук ли лови? След като им напукахме шортите, е време малко за релакс с тенкарката. Опа, Кире, тук е. Първия Балкан банк, първото балканчи с тенкарата. Леко, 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 леко. Такъв мазеляк на 40-ки не бях правил скоро. Много добре се получи. Не забравяйте да се абонирате за новия канал. Там ви очакват много изненади. Ще оставя линка тук долу. Айде сега обратно към София, че трябва да правим безплатен Twitch Fishing Shop. Мистер Бист от AliExpress. Ще видите какво ще стане. Предполагам, че ще бъде много готин. Ай! Кратък разбор на нещата. Днеска взимаха само американките. Това се дължи на студеното време. Балканката при по-студена температура на водата при рязка смяна спира да кълве, докато американката става още по-активна. Тя и в студа е активна. Сивена също е активен в кучество. И той се активизира на 5-6 градуса. Е много активен. Днес видяхте колко хванахме, колко американки хванахме. Над 20 сигурност. Над 20 и то над 20-40. Балканки хванахме само 2 или 3. Ако не броиме, нали, 2 бебета да хванахме, но от големите риби хванахме главно американки, над 20 американки хванахме, докато балканките по-малко. В принцип балканките са повече в реката. Пиеме по няколко авирона, няколко тайло охота. И плюс бонус ракия, каза Кирето, за да се избъкнем живи от днешния риболов. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.